Когато имате захранване, можете да се свържете с близките си чрез електронни устройства. Но няма решение за зареждане на батерията, когато сте навън, в кафенета с контакти или кутии за зареждане в търговски центрове, фиксирани на едно място. Много е неудобно. Можете да стоите само на едно място и не можете да се движите. Сега има прост начин, където и да отидете, BTL е с вас. Намерете местоположението на най-близката станция за захранване чрез вашият телефон. Сканирайте QR-кода и вземете захранваща батерия, съвместима с всички електронни устройства, и презаредете вашето електронно устройство. Насладете се на свободата. Сега не е нужно да се тревожите, когато батерията ви се изтощи. Когато зареждането е завършено, върнете захранващата банка в най-близката станция за захранване на BTL. Презареждане за по-добър живот.